someone like you. Oh, to your mama, she a blessing. There's nothing that I would undo. Добро утро! Здравейте! Здравейте и добре дошли в новия влог! Днес е неделя, току-що приключихме стария влог и започваме новия. Ние сме се събудили към 6 часа, аз пия кафенци, тук имаме сокче, което Кики ми направи, разбира се, портокали, грейпфрут. И чакаме едни клиенти да дойдат днес да си вземат тортичката. Тортичката, между другото, е на тема търсенето на Немо. И на мен много ми се правеше тази тема, така че много се радвам, че най-накрая някой се я поръча. И сега искам тук да попитам, няма ли най-накрая някой да се поръча Хари Потър, защото просто вече не издържам и много искам да правя Хари Потър. Как си, Кики? Добре ли си? Аз съм добре, ставам в 6 часа, така от меризмата отново на вкусен пандишпан, на ванилия и на кремове вкъщи. И така, аз направих сутрешното традиционно кафенце с сокче. Искам да ви покажа нещо, защото ние сме в един влог, в който е започнат отдавна и някакви работи се случват отдавна. Искам да ви покажа процеса на нещо. Нашата костилка от авокадо, която реши да си пусне корен. Благодарение на вас, защото аз щях да го изхвърля много отдавна. Щеш да изхвърча много отдавна. Да, че отнима на повече време и аз реших да го... Реално тази костилка от нея е колко? 2-3 месеца? Не, 2-3. Лиля Роса дойде септември. Майка пишка. Да, в средата на септември. И всякой месец сме. Сега сме средата на ноември, 2 месеца. Добре, 2 месеца ни от... Искам да ви попитам колко дълго време трябва да изчакам това коренче да продължи да расте и кога точно трябва да го засея в саксийка, защото трябва ли да чакам да пусне зелено хращи или така мога да го засея директно в саксика. Направо го изчакай да стане наклон, да почнеш да си береш авокадо. Направо на дърво ще го чакам да стане. Лепло, сей го. Добре. А, между другото, така рязко сменям темата. Днес е 11 ноември и моята майка има рожден ден. Искам да я пожелая и от тук, защото тя ми гледа видеята най-редовно. Искам да я пожелая да бъде много здрава, много щастлива и наистина и на нея и на нас се пожелавам да имаме възможността да се виждаме по-често, защото наистина има тепърва, има моменти, които трябва да наваксваме, така че наистина се надявам тя да може да идва по-често и ние да говорим също, но на първо място да бъде много здравичка. Честит рожден ден, Лелю Марина! Да, ние днес, между другото, ще си правим с Кики празничен обяд по случай рождения ден на мама, да се почерпим за нейно здраве. Не съм направила тортичка, но сега като дойде клиента ще го почерпим с бомбонка, за да знаем, нали, че за здравето на мама сме почерпили някой друг. И също така ще направя днес за обяд пилешки филенца. Ще направя пилешки филенца, булгур и някаква салатка. Това съм наумила да направя днес като празничен обяд. Добре. Да. Аз не знаех, сега разбрах. Как не знаеш, нали, он един ти казах да купиш пилешкото от Лидъл точно по този повод? Ти забравяш. Искам да ви покажа колко ми... Аз ще тя водя на ресторант, не иска да го отпразнувам в ресторант. Така? Тя ще тя да готви и ми готви си. Ама не бе, отпада, може да отидем на Зизи. Ех, ти като каза сега, че съм надъхала толкова не, да съм, готвиш. Не съм, изобщо не съм. Може да отидем на Зизи. То пък един път се случва, като си едно да спечелиш от лотарията, кикида да закара на ресторант. Ама как ти да... Между другото, искам много да благодаря на всички онези от вас, които ме подкрепят за чантата на Валентино, защото... наистина, ние сме голяма сила, голяма женска сила. Вие ме подкрепяте и Кики е на 90% на вид да ми купи чантата. И така винаги, като си харесам нещо, ще ви казвам, за да може и вие така малко да повдигате настроението и да го подтиквате към това да ви го купи. Добре, чакайте да покажа моето мушкато как е избухнало. Ето, вижте го, изкарва си нови пъпчици и аз съм много доволна. Куанхойто също се развива много добре. Кики го беше почистил, понеже имаше някакви изсъхнали такива цветчета. Обаче като го почисти от тях, то започна пак да расте. Това са цветца в тялото свят. Айде, много разбираш пък ти. Ими. Цветарио. Аз не разбирам, те са казва. Голям цветар стана.
Ай, за да се покажа тортата сега. Ти поляхте пъти цветята и стана и ти агроном, тъй ли? Да. Да. Айде, моля ти, с всеки ден почти ги поливам. Не всеки ден, защото има някои, които не обичат всеки ден. Иначе искам да ви покажа вчера Кики с какви розички се прибра. Изпратя го до магазина и той се прибра с тези розички плюс покупките. А тези тук са от миналата седмица. Аз обожавам червени рози. Ето я и тортичката за Васил, който става на 4 годинки. Ето го и Немо. Много ми се правеше тази тема наистина. Като цяло морската тематика ми е много любима. Всичко, което виждате по тортата, е ядливо и е направено на ръка от мен. Тортичката е без фонданено покритие, защото така ми беше поръчана. Ето го и октопотчето и рибката Дори. Напишете ми, между другото, дали ви харесва как се е получила. Аз много, много силно се надявам на клиентката да й хареса. Тази тортичка ми е поръчана от Нортхамптън, което е долу-горе на около 20 минутки от вкъщи. И така, ще чакаме отзиви. Вкусът е малиново Рафаело, забравих да кажа. Тя е една от най-поръчваните за детски рождени дни. И така, Керан каза, че тези октопотчета и всичко останало било точно като от Дисни, само трябвало да проговори. Така смята той. Добре, оставям ви за сега, защо трябва да я наснимам тортичката за Instagram, за Facebook и за TikTok. Така. Включваме се от нашата редовна емисия ядене. Аз ще си правя сандвич с авокадо, краставица и яйца и пълнозърнен хляб. Ти какво ще ядеш? Аз няма да участвам. Той както винаги се отцепва. Защо? Аз ям кускуса с масълцинци и с кисело мляко и сиренци. Добре. Да. Айде, сега ще се готвим. Айде. Този път ще направя изключение. Ще направя моята любима рецепта за готвяне на кускус номер 2. По принцип много обичам кускус, обичам го в класическия му сварен вариант, обаче имам един друг вариант, който баба ми Желязка така ми го правеше. Запържвам кускуса първо до златисто и тогава го сварявам. Става убиец. Много обичам така, не знам защо, не знам как се нарича най-вероятно пържен кускус. Запържен, да, мали. Запържен. По принцип съм се запържвал и макаронки, и други такива, нали, друг такъв вид вариант паста. Много обичам и така смятам да си го направя. Дори ако ходим към българския магазин, ох, чак, май много съм гладен. Той направо се наслюнче, боже, смятам да си купя ювка. Ами, айде не искам нужда от турския да минем, защото я искам да купувам някакви работи. Добре. Добре. Има снимка! По принцип ще видим. Може да отидем днес, може да отидем и утре. Ох, колко си несериозен! Виждате ли го? Виждате ли го? Това е всеки път после ми казва, че аз съм се отметала от бягането. Това имах в предвид. Това е моето отмъщение. Виж колко слънце има навънка. Ще ходим да бягам. Ще ходим да разхождаме кученицата. Добре. Айде ще се готвим. Тогава може да отидем на турския, ама не знам кога. Така, аз първо си загрявам много мъничко олио и сега от тези яйчеца на Теско ще изпека 2 литрички, а Кики тук си загрява олио, за да се запържи кускуса. Ще малко ви... повече от нея. Да, ще ви оставя, за да гледате как точно се го приготвя. Ето как изглежда. Ето е нашата злочиста... Мириши много хубаво. Те моите яйчета много хубаво миришат между другото. Добре. Този път между другото реших авокадото да не го мачкам с виличка, а да го смеля на нутрибулета, като ще прибавя и много малко зехтин. Ето така. Зехтина ни е от Lidl, между другото, на Deluxe и цената му беше много добра. Ако не си лъжа, май беше около 3 или 4 паунда и е много хубав. Сега ще направим една паста от авокадо.
наложи се при авокадото в нутрибулета да добавим малко водичка, защото знаете, че нутрибулет по принцип се работи на този метод. Трябва да има и някаква течност. Зехтина не беше достатъчен, та добавих съвсем малко водичка, може би половин пръст да не кажа. И сега съм си намазала филийките с авокадото, слагам малко сол. Така. Любимият ми червен пипер. Черен пипер. Щях да забравя, че имаме краставичка, която си бях приготвила да нарежа. Тък му се нарязах. Между другото, забележете колко е така вътре с семена. Изобщо не съм доволна от краставиците на Lidl, така че не ги купувай, плиз. Само ще ви покажа за каква дебела краставица става въпрос. Погледнете! Огромна е! Това са краставици гиганти. Ужас! Какво искаш да ме питаш? Искам да те питам нещо ексклузивно. На каква вълна си в момента? Да гледаме, да се опитаме да потърсим нещо ново, което да гледаме? Или на вълна Weekend Harry Potter епизод 1? На Harry Potter съм. Пред телевизора. Определено, тук последните седмица-две много ми се гледа Harry Potter. Искам да ги започнем от първа част, така че да. Превод BG Audio или не? Не, за да може да хванем играта на актьорите. Добре. С субтитри или без? Няма значение. Добре, твой английски е перфект. Значи, мой английски е на харвардско ниво, така че изобщо не знам за какво ми говориш. Естествено, че ще гледаме без субтитри. Даже мисля, че аз трябва да започна на хората да им преподавам английски. Просто моля ти са, нали? Хомбургънс. Да, Хомбургънс. Така... На мен наистина много ми се гледа Хари Потър, така че аз съм за. Добре, обещаваш ли да достигнем до края? Защото ще ви кажа една тайничка. Когато започнахме в началото да гледаме Хари Потър, от нас двамата аз съм единствения, който го изгледа до края. Тя не можа да догледа, мисля, че девятката втора част. Да, заспивам по принцип на филмите и с възрастта става все по-зле и по-зле. Ако изкарам до 20-та минута е добре. Така че да. Не мога да ти обещая такова. Добре, нещо, не ме карай. Защо не си изнил соко изтисквачката? Виждаме отзади ти. Защо не изми? Не дей да я криш! Не дей да я криш! Хората да видяха! Цирка Джико! После ще изплакнеш и ще пусна съдмяло. Обещаваш ли? Обещавинг. Извинявам се, намествах камерата. Обещавинг. И... Ще ти измия съдомялната, не, соко изтисквачката. Съдомялната няма нужда да не миш, че аз сама си ми по принцип. Да. Да, няма нужда да се правиш, че много шейташ вкъщи, не ти да заблуждаваш хората по никакъв да, начин. Да, мисля ти, аз нищо не правя. Ще те снимам другия път как хъркаш на дивана, да видят какво правиш всъщност. Ама... Е, да. Що ми пуснеш камерата да покажеш като ми я чини? То се случва в годината три пъти. Аз зато и купехам път... съдомялна за вкъщи, защото да не мия аз, ами да зареждам съдомялната. Между другото, съдомялната ни е подарък от Леля Роси, както и пералнята за нова къща. Тя ни ги подари. И си спомням как казваше, че... Пералня за Ели, съдомялна за Керан. Да, каза, аз ще купя, една съдомялна на сина ми. Защото съм голяма. Той ми очини. Да. Добре, хора, аз ми оставям, защото моите сандвичи вече изтиват и аз искам да ги хапам, докато са все още вкусни, а не удървени. Така че ще се включим след малко с кускусчето на Кики. Ето го и кускуса на Керан. Само искам да поясня, защото малко по-рано казах на ви кускуса с масълце и сирен пиксел мляко, когато го пържа не му слагам допълнително масло. Защото той си е запържен, просто няма нужда, нали, да. Логично. Изглежда много добре. Мирише много вкусно. Добре, сега е време да разберем дали е така. Бон апетит! О, благодаря! Така, ние с Кики се нахранихме, след това почистих, пуснах една прахосмукачка, след това моп, защото определено си имаше нужда вече да се пусне ръчна прахосмукачка, понеже кака елка, колкото и да се събира, друго си е и ръчната прахосмукачка, която обира така хубаво по аглите.
Също така махнах калъвките на двата дивана, които са долу, за да ги изпера. В момента се перат. Пуснала съм ги и на сушилня, за да може след като се приберем да си ги сложа обратно на дивана. А ние с Кики сега мислим да ходим до фермата за яйца и мляко. Също така, понеже го нямаше Хари Потър в тези сайтове, където ние гледаме филми, решихме да отидем до CX, за да си го купим направо от първа до 8 час. Видяхме, че е 6 паунда цялата колекция, така че не кой знае какво. Ако го бях поръчала по Амазон, щеше да бъде над 30 паунда, което според мен е по-добре, така ще може още днес да си гледаме поне една от тези части. А между другото, като споменах относно пералнята и че съм пуснала сушилня, само искам да кажа, че нашата пералня е на Samsung и е с вградена сушилня. Знам, че повечето от хората, когато си купуват пералня, си купуват сушилнята да е отделно, защото казват, че така работи по-добре и сушилнята суши по-добре, отколкото когато е комбинирана. Но специално за този модел на Samsung, някъде тук около мен долу ще го изпиша, ви гарантирам на 100%, даже на 1000%, че сушилнята си върши много-много добре работата. Изкарвам дрехите, изобщо не са влажни, перфектно чисти са. Същата пералня имахме и в апартамента в каварна. И реших тук да си вземем същата, поради причина, че вече съм я изпробвала като комбинирана и знам, че върши страхотна работа, така че препоръчвам ви с две ръци, ако нямате място за две отделни пералня с сушилня, препоръчвам ви и гарантирам, че няма да ви бъдат мокри дрехите. Така, сега ние излизаме с Кики, както вече ви казах, ще минем първо през фермата. И след това ще отидем за дисковете. Ще вземем с нас, разбира се, за да бъдете част от нашия ден до след малко. Дали да не си сложа тази лента пак? Не знам. Сега ще преценим в движение. Ти си пуснал кака елка, май? Кака елка върти. Да, кака елка върти. Сега искам да ви покажа моята стара нова придобивка. Нещо, което съм се окупувал преди една година, може би миналия април. Което е това екип, че съм си го обличам за втори или трети път. И така, в комплект с него... Много добре, че стои между другото. Бяхме поръчали маратонки. Тук си вече на лукса, чувстваш се като в Монако просто. Сериозна работа. Да, долу горе в този вариант по принцип ви правя анбоксинг. То, така си пристигнаха. Така пристигнаха маратонките и ние всъщност така ги... прибрахме. Доста картийка съм. Колко пъти си носил? Ни повече от един-два пъти пред мен. Виж, даже подметки ще отдолу са като буквално носене. Да. Май само един път в беги, като сега им прибрали април месец. Ама покажи ги хубаво, така ги покажи, моля ти са. И даже още са си ги срам. Ама да, хубаво е да ги прибираш с тия, за да не че се смачкват. Маратонки. Не са стали маратонки. Много харесвам как са ги опаковали, да, самата хартия е много готина. Да, доста са бяха старали, имаше още една допълнителна от тия много здравите турбички. Нищо мириш на целина вкъщи, много на странно. На целина? Да. Откъде? Да, ето ги маратонките. Най-интересното за тези марки е, че тези марки не са особено удобни. Много са хубави, много са красивни. Красивни. Да. Е правил лапсус, обаче тия двамата. Относно тия маратонки, те са доста хубави, доста скъпи, доста така, нали, грабват окото. Но в интерес на истината не са вид маратонка, която може да изкараш цял ден навънка с тях. Определено в момента, в който се прибера, след като съм носил такъв вид маратонки, кръка ми е малко изморен, както си едно, когато жените ходят на топчета. Хубави са, ама не мога ги накараш да скачат с топчета. Ти обикновено всички маркови маратонки са така, имам в предвид дизайнерски. Аз имам на Майкъл Корс и са по същия начин. Тия, ама или просто грешката е в мен, защото съм тежък и обичам да стъпвам на мека подметка. А тук е една идея по-твърда самата подметка. Не и в тебе грешката, просто като цял марковите маратонки са така. Да, иначе, нали, вуаля. Ето така. Много са хубави, аз много ги харесвам. Бяхме ги купили в
една и съща поръчка направихме за това екипче, тези маратонки ги съчетахме като цветове да се пасват. И така. И сега го навивам Кики да се купува нов часовник. От 3 години насам го навивам, обаче той не иска. Е, аз имам голям сантимент към той, а? Ужас. Де знам, при колко? При 10 години ли съм? 13. Нито съм сменял батерии, нито нищо. Соларен е такъв зарежда от слънце. Да. Може пак такъв да се вземеш, ама нов се вземе вече си с този 100 години. Той ще остане заработен. По принцип съм отчупил стъклото, купувам си ново стъкло, слагам се го и продължавам. Може би вече 3 такива стъкла съм сменял. И периодично на 3-4 месеца постоянно му сменям тия, как се казват, клинове, пинчета. А, да, където държа зверишката. Да. Постоянно ги късам, но, нали, част от играта. Благодаря за вниманието, реших малко и аз да покажа нещо от себе си, но нещо тениската новичко е същата. Тениската не сме, ли се осмеря? Не сме станали 5000, само 4000 сме за сега. Да. За другото, хора, да, вече сме 4000 абоната. Започнахме да снимаме влоговете, ако не се лъжа, през април месец тази година. И лично аз не мога да повярвам, че за толкова кратък период от време достигнахме изобщо 1000 абоната. Да. Ми беше мечта, а пък да не говорим за 4000. Аз направо не мога да повярвам. Благодарим ви с цялото си сърце за това, че ни подкрепяте и за това, че се абонирате за нашия канал. Че с нещо успяваме да ви спечелим с това, което сме всъщност. Благодарим ви, мили хора, страхотни сте. Много ни зареждате и ни давате стимул наистина да продължаваме да снимаме. Толкова много настопляте, че направо почвам да се изпотявам. Ето пак е пуснала парното. Добре, сега и аз слагам едни чорапки и моите нови маратонки на Пума и излизаме. Първо до фермата ли ще ходим или първо до CX-а? Филма с предимство. С предимство пред моите деца? Отивам да подгрявам колата, времето е студено, сутрин сме на 5-7 градуса, сутринта имаше скреш. Да, така малко че... Малко по-далеч от Лондон става доста по-студено, има и още по-студени части от Англия, но се усеща доста да. Така. Сериозно. Добре, след малко се включваме. Така, ние пристигнахме и се оказа, че CX се намира в мола в Нортхамптън. А между другото в мол не сме стъпвали може би от половин година. Така както че... Както висна крава, да. Тук направо ще откача. Да, много неприятно. Ужасно. Добре, отиваме сега да видим какво има тук. Даже вече са изкарали елхата. Много интересно. Ето е елхичката. Малко коледно настроение през ноември. О, виж тук има някаква месарница. За първи път. Изглежда, че има хубави неща, да. За първи път е наистина. Ние като някакви току-що излезе от пещерата, скоро не сме изтъпвали в мол. Добре, търсим си CX, значи сега ще разгледаме какво има тук, дали може нещо интересно да се вземем за вкъщи. Ей, тук вече има много интересни неща. Моя любим щанд. С браунита. Обичам брауни. О, тук има и торти. И тия, като това изглеждат хубави, като бургерчета там. Кики, нещо хапва ли ти си или кускусът е за сити? Аз съм пас. Ние сме готови, намерихме си Хари Потър, само че тази колекция, която беше от първа до осма част, не беше на Blu-ray, така че, но пък имаше от първа до шеста част на Blu-ray. Всъщност си взехме него, цената е 5 панда, които според мен е много добри. Също така си взехме и Паддингтън 1 и 2, защото аз просто обожавам това детско филмче. Гледала съм го, но просто искам да си го имаме и така на диск. После минахме през Tesco, през Poundland и Кики, сериозния, се отметна, че ще ходим на ферма за яйца и мляко. Ейто го, да. Да, защото и утре е ден. Смисъл, не сме я закъсали за яйца и мляко сега. Да. А денят тръгва да заминава. Вече е 3 часа и искам малко повече да се насладим от него. Прав си, да. И аз поради тази причина се съгласих. Така че, да, поне се поразходихме малко и сега може би ще трябва обаче и кученцата да ги изведем навън. И след това сядаме да гледаме Хари Потър. Надявам се да успеем да изгледаме поне първа част, защото те са доста дълги.
И така, взехме си неща за филмчетата, взехме си крикерчета, някакви такива неща. Разбира се, мой чай ще присъства. Чай детокс. Защото наистина напоследък съм човека чай, просто обожавам чай. И така, утре имаме една поръчка, която ще приготвяме за понеделник. За Вики от Питърборо, която ни гледа най-редовно. Здравей, Вики! Утре ще приготвяме твоята торчичка шоколешник. И така, добре, оставяме ви за сега и се прибираме. Айто след малко. До след малко! Привет! Вече сме на следващия ден. Ние с Кики сега ще си правим закуска. Тъкмо монтирах влогчето, което вече трябва да сте видели. Кики влогва и малко смях и забава в кухнята. Надяваме се да ви е било приятно за гледане, да сте успели поне веднъж да се усмихнете и да се посмеете с нас. А ние сега първо ще оправим тази кочина в кухнята и ще си направим закуска, която няма никаква представа какво ще бъде. Не кочина, бъркотия е. Направо се кочинка, чакайте да ви покажа. Ето, погледнете за какво става въпрос. Няма просто свободно място по плотовете. Това е... творчески хаос. Какъв творчески хаос? Това си е домашна кочинка. Добре, започваме с подредбата и да си измислим една хубава закуска. Днес, между другото, времето навън е ужасно. Чакайте да ви покажа. Ето вижте, отново е мокро, отново е студено, 3 градуса е днес навън. Пак се поваля и парното, разбира се, е на макс, защото трябва да ми е топличко. Защото Ели знае къде да пипор. Да. Много обичам тези машинки, където само отиваш, цъкваш си. И вече 24-5 градуса в къщи. Кики много не ги харесва. Но, да. Между другото, може да дадете вашето мнение, може да оставите в коментар вашата любима закуска през уикенда. О, да, дайте ни хора някакви идеи, защото ние винаги с Кики се чудим. Обикновено аз си правя този сандвич, който ви бях показала вчера с авокадо и яйце. А Кики си прави нудли, понякога хапваме и кускус, като вчера. Да. Но, честно казано, до там се изчерпваме. И баничка. Солените... Не, не изчерпване, но е интересно, нали? Ами аз не искам, предложих да направим бъркана баница или солени мафини, където са от моя кулинарен канал, обаче то не иска. Ами какво искаш тогава сега? Предпочитам пържени филийки. Ами аз не искам пържено пък. Дай да си направим нещо не чак толкова вредно. Няма вредна закуска. Вредно е да стоиш гладен. Ей! Така, ама пържено не е много най-добре. Чакайте сега първо да приберем, после се включваме вече с идеята за закуска, която се надяваме да ни просветли. Така, изведнъж. Така, готови сме, почистихме. Ето го и Кики. Защо ме показваш, бе? И защо да не те показвам, че си част от този канал? Като музейни експонат седна, нали, ето го и Кики. Мисля, че така е много по-добри. Давай сега да мислим една закуска. И кой ще правим, ще даме къщата под наем. Защо? Ще се изчистила се едно, ще освобождаваме. И чак пък, ни толкова чесмолеца. Добре, мислим закуска. Измислих закуската, между другото, много бързо. Реших да направя солен цветен кекс, за който имам рецепта в моя кулинарен канал. Правила съм го, още докато живеехме в България. Кошетил? Тогава бях направила видеото солен цветен кекс. Аз няма да ям. Току-що каза, че ти допада идеята и ми каза даже да сложа, да направя кекс? По-малка доза. Не. Абе, я моля ти, това ще бъде закуска, да. Да, ама... няма.
Не, не. Това ще бъде. Косата ми е ужасна, много се извинявам. За които това ще бъде. Сега ще ви покажа продуктите, с които ще ги направя. Не съм сигурна. Мисля, че в кулинарния канал в рецептата имам и кисели краставички, но ние в момента нямаме, така че с каквото разполагаме с това ще. Попадение от Lidl. Не е лошо. Да, между другото и 10%. Ето пише се 10%. Да. Колко парички? Няма вид на 10%, ама не знам, 2,40 ли беше, не мога да се спомня. Това не. Малкото е 2,40. А, чай, казал го. Как? Какво лошо? Чака да сложа телефона стойката. Добре, не сме и сигурни за цената, но киселото мляко изглежда ето така. В Lidl трябва да го има и наистина е много, много хубаво. Аз, между другото, казах на Керан да вземе 2-3 кофички, защото ще правя млечна салата и трябваше. Как изглежда махнем капачката? Така, ми то сега ще си е пуснал водичка. Оскар, какво се развълнува? Ето така, ние вече сме хапвали от него. Аха. Ма няма водичка, много е добре. Не, не пуска вода, добре, добре. Добре, започваме соления кекс! Така, за целта ще използваме това кисело мляко, което ви показах. Имаме от това сирене на Lidl. Ще използваме ето този колбас, който ни остана. Той мисля, че е да, на Бони. Ето този чедър, защото нямаме друг кашкавал. Обикновено слагам кашкавал. Ще използваме маслини каламата, една червена пиперка, чушка, кой както си я нарича, няма проблем. Имаме от това брашно, сода за хляб. Яйца, да, ще използваме 3 или 4 яйца и сол, разбира се, и малко олио, което не съм ви показала. Започваме! Кики ще бие яйцата! 3 яйца! 3 яйца! Как 5? И тая грейка постоянно стои на този стол, молица. Тя е талисмана в кухнята, не дим баря грейката. Трябва да сложим някакви закачалки в коридора да се закачаме там дрейките вече. Сложа? Искаш сега да ги сложим? Не, не искам. Добре. Искаш ли аз да направя другото, пък ти да ми разбиеш яйцата? Ще те изрежа! Прекаляваш! Ще те изрежа! Направо ще изрежа! Къде прескока очетата? Не, ще изрежа в видеото! Ще изрежа за червен картон. Даже елито не може тъй да ви бих. Мога като вкусна работа. От високо и вилицата да пляска яйцата. Не, не искам да ползвам ти мляко. Ти ми е любимо. Не искам да го заносваш тук за... Ако ти е нормален ли си си? Добре, айде ползвам ваза млечната салата тогава. О, Боже! Чакай да загрея фурната, че да не стане отрепото и време накрая. Соления кекс и не гицман. Това е солен кекс. Тук се омляко не ще я съдига. Как така? Сложи ли една... една чайна лъжичка сол? Сложи. Каква? Чайна. Да. Такова, нали? Оф, той бейкинг паундър ми. А какво си ми дала, ма? Чей! Абе, това е бак пувер, бе, човек. После, що не ми са... не ми втасва от селото мляко. Ама, сега и сода ли ще слагаш? Какво да правя, то не шутна. Нищо, ще и по-пухкал, по-панишпанен. Значи, тъс нашата Елена направо ще ма сбърка. С рецепта ние пробвайте вкъщи, защото по оригиналния вариант. Чакай, пробвай тя по оригиналния, не по този, който правим сега. Тя е служала бак по вера и аз се чуя, що не се надига киселото мляко. Че... Пусна ли видеото да се кача в YouTube? Или казах ти, че видеото е окей и може да отидеш да оставиш ножа и просто да го пуснеш. Виждате ли? Когато ни гледате видеа, тя е виновна, тя ги прави. Вижте каква е... Чакай, аз съм самота. Кои да разходна по-напред? Торти, монтирани, къща, кучета. Ти кога ще научиш да почнеш да монтираш малко и ти? Трябва да ми покажеш. Така, Кики тук забърка сместа, която е с кисело мляко и яйца. И сега ще добави сиренци. Аз малко обърках и съм му изкарала бак пулвера вместо хлебната сода. И сега в тази смес има и бак пулвер, и хлебна сода, защото млякото не искаше да се надига с бак пулвера. Тук съм нарязала саламчето, пипера и чедъра и маслинките също. След малко ще ги добавим тук, плюс малко олио и брашно. И някъде тук отдолу ще сложа задължително и рецептата от кулинарния ми канал. Ако искате да си я приготвите,
Препоръчвам ви да следвате нея рецепта, защото тя е по-точна, а тази днес е каквото имаме в хладилника, това слагаме общо взето. Сега продължаваме. Вече съм супер, супер гладна. Кики, ти гладен ли си? Не. А, между другото и качваме видеото също така, лаптопа е там зад Кики някъде. Качваме влогчето. Не съм много гладен, ама ще хапна. Принцип, да. Обичам тестяно. Да, всички знаем това. И аз обичам, то си ми личи. Така, 250 грама сирени. Добре. С ръце ти удобно да мачкаш сиренчета. Абе ти си направи ужасен, какво от става не иска, бе? И тук трошиш сирене по земята, до сега съм чистила. Ти кученцата ще изчистя. Еми ти кученцата. Хубава работа, Оскар по ничего изяща, да не му настъпва. Що не сложи малко зехтинчо тук? Или масло? Къде ти маслото? Няма масло в тази рецепта, има олио. Ти излага хората, че слагаш масло, бе. Аз слагам масло, не съм казвала такова нещо. Май го казва по-рано. Да, аз съм готова, сложих нещата в съдомянта и сега чакаме нашето солено кекче вече да стане и да закусваме. През това време ще направя тъмбнейла за видеото, ще го дооформя и го пускам, за да достигне до вас. Оставям ви за сега и до след мъничко. Какво стана, ускоримаче? кажи на хората. Направо ми се отвори дупка в корема от глад вече. Каква е тази закуска в 1 час? Аз направо откачих. Чакай сега, ами изглежда готово. Кога чакам? Дай да варим, че направо. Айди, бъди. Не издържам. Почва да ми прималяваш на първа помощ да пуснат една банка малко да е жирна. Айди, изкарвай, че аз вече съм много гладна. Не, госта, ти си го припекла сега, гледай, изгорила си. Невярно, идеален е. Ничко умиришава. Как ще съм го изгорила? О. Няма нужда веднага да говориш така за моя кекс. Ето така изглежда и моя пак напомням, пастък. Че рецептата ще има долу в описанието и някъде тук отстрани също ще сложа директно линкче. Така. Режем. С какво бихте си хапнали тази, този закуско обяд? Този пъстър кек с кисело мляко, с компот. Или сладко от сини сливи или друг вид или конфитюр. Или туршия. Е, туршия, блякс. Що е? Мале. Как този кек с туршия? Ами що пак не? Въй, ужас. Туршия и сини кюфтета за хляб на място. Да, голяма закуска, направи. Бой! Бой! За колко постоянно снимаш като питекът ли? Като немска овчарка. Трябва приглъщвам. Ко трябва да правя сега? Да режеш, ако искаш. Може и директно от тавата да ядеш. Ко трябва да правя сега? Ти с какво ще видиш сега? С кисело мляко ли? Ами да, ама не с този нож, сега ще го разпърпаш. Този е за хляб. Ами бяга тук, бил за хляб. То се за тестени работи, гледай сега. Като не знаеш как да го ползваш, то се обаждаш. От колко време го печем той нещо? Ами ти да знам, 40 минути. От петък го печем. Така ще се струваш, защото си гладен. Право припада вече. Няма страшно, спокойно. Ей, сега ще хапвам. Не чуш, че от някакво цяла вечност. Ще покажа. Миналата седмица как си изяде компота от праскови. Изпи си сока и хвърли прасковите. Не съм ги хвърлила всички, ти само част от тях. Има и яд за друго. Ще научи утре от други ден децата и те да правят. После не знам кого трябва да пердаша. Не е или децата. Няма, не са тревожи, спокойно. Ето го и сладкото от сини сливи, което Леля Роси ни направи. Имаме още, мисля, че около 6 бурканчета, които е приготвила за нас, трябва да ни ги изпрати. Ох, аз само като говоря, вече съм се наслюнчила. Какво искаш, страхотно крайче е. Или средичка? Крайче, плиз. Там. Каквото дадеш, нямаме кой знае какви претенции. Ох, майко! Ето, вижте го колко е крехък, чак се разпада. Това се разпада от ножа, защото реши това нож. Ако знаете колко кадри старвах с смотания телефон на Елито. Смотани, направо... трябва да ми купиш iPhone 15. Моля, ето, почва са. Няма проблем, ме. Скоро ще имаш пръстен, ще видиш. Какво ще има пръстена, извинявай? Не дей да започваш. Само вкарваш в разходи такъв масрав. Айди, молите са. Вкусно ли? Вкусно е, да.
Искаш ли после да ходим малко навънка да разходим животинките? Искам, да. Я пак ме питай дали е вкусно. Вкусно ли? Не знам, не можа да разбера. Трябва да ми сложиш още едно парченце. Наистина искаш ли още? А, не, не. Имаме по-още, мисля, че две парченца на човек, ако не се лъжа. Ние спуснахме влога на Гери. По-рано гледахме нашия, за да видим дали всичко е наред с него. И... ние сме супер така... самовлюбени, гледам си нашите влогове. Е, не, не. Ни винаги, когато качам ново видео, поведнъж го изглеждаме, за да видим дали всичко е наред с кадрите. И така... и сега мисля, че определено след тази много стабилна закуска обяд са получени закуска. След този стабилен закуска обяд трябва малко да поизлезем. Между другото... да бягаме ли? Ами ако бягам с пълен корем, не гарантирам какво ще се получи. Аз мога да бягам, пък ти ще търкалям. Така ли? Аз пък... ох, какво ми е тук на буста така червено? Между другото... много съм доволна, откакто изправихме кълъвките на диванчетата вчера. Имам чувство, че имаме нови дивани. Ти са си така смотани, ама поне са чисти, ако не е друго. Я да видим колко остана. Да, по едно парченце на човек всъщност не е останало. Ехе, то много скромно. Да, ама тази ставичка е от малките. Сега да няма... да не се карате, че пак много ядем, защото тази тавичка наистина от мънчките. Малките големите, аз сложих едно парченце, колкото е той крайче и другото тя го умети. Какво? Два буркана компот. Не, вярно, искам да ви кажа да не го слушате. Защо постоянно така говориш, че такива големи количества промишлени ям, не дей така да лъжеш. Вярно е, че съм пухкава, ама... и като стане... няма... нужда да излиза, че ям като мъж. Най-ми странна, мъж... като стане сутрин, като каже какво да се направим за, за закуска. Тя се го прави сама, се го изяжда всичкото. Не дей така да лъжеш, ей! Прадлич! Елито, между другото, има много правилен метаболизъм, не може да пълни. Яде като разпрана. Не мога да пълни, а мислиш ли, че ще заблудиш хората? Не може да се спре, така, като почни... ма гледат. Много хапва. Ама няма как да ги заблудиш, че не качвам. Иначе това, че ям много, не е вярно. Даже имам чувство, че буквално дебелея от въздуха, между другото. И съм пухкава и не ям много. Това е какво да ви кажа. Като малка ме тъпкаха с рибено масло. И не знам дали това дава отражение, но... мисля, че сутрин и вечер баба ми даваше по две капсулки рибено масло. Едно такова малко оранжевичко беше много гадно, буквално на риба миришеше. И така. На мене нашко ми даваха. Какво? На мене, на Ивито, на Николай. Всяка вечер, като бяхме на село, една купичка е такава огромна с домашно кисело мляко и захар. А за, да, и това също. За апетит. Да. Бахеранка! Хапайте, моето момче, за апетит и докато не се оригнеш, не ставаш от масата. Ох, мале, не знам, че заради това сме такива пукавни с тебе. На мене, освен това кисело мляко с захар и рибеното масло, всеки божи ден баба ми даваше по едно сурово яйце да пия, така хубаво го разклащаше, правеше с игличка една малка дупчица и ме караше това ужасно нещо да го пия, за да съм била имала хубав глас. Еми не станах певица, обаче пък... ама да, иначе пък гласът се чува, нека да не чува, се чува. Да, направо иначе, да казвам. Иначе аз по принцип съм певица, но само в банята и в колата. Той Керан не знае певческите способности. Добре. Да. Ами добре, какво ще правим? И сега ще изгледаме влогчето на Гери и след това... ще задържим още малко топката пред телевизора и преди топката да се мръкне. Ще излезем да ги разходим, защото още е мокро. Не знам още... за къде са засилила да излизаме. После ще трябва да и къпим. Много си хубава миличката ми. Уникална работа. Направо Моника си като поп-фолк. Дива. 100%. Да. Добре, оставяме ви да гледаме yes влогчето. Ти си като мъжа на фолк дива. Аз съм като пиара на фолк дива. Като пиар агента е. Ох, добре, айде оставим бъде после. Айде.
Never met someone like you. Oh, to your mama, she a blessing. There's nothing that I would undo.